Четирима души бяха ранени при две нападения с нож в австрийската столица Виена. Според Associated Press, първата атака е станала около 8 часа вечерта край известния парк Пратер, а втората половин час по-късно. Австрийската полиция съобщи, че връзката между двата случая все още се изяснява. Първоначално е било нападнато семейство, мъж, съпругата му и 17-годишната им дъщеря. По-късно е намушкан още един човек край северната гара на Виена. Трима от ранените са в критично състояние и се намират в болница. Към момента няма данни за мотивите за нападенията. Reuters информира, че мъж от афганистански произход е бил арестуван във връзка с втората атака, но от полицията не дават никакви подробности около самоличността му или дали той стои и зад първото престъпление.